Паметният 20 април на 1876 година беше почетен от трудолюбиви граждани на столицата пред храм Свети Александър Невски с възрожденски песни и молитва за свободна и силна България. За да уважи борбите на българския народ за свобода, там беше и председателят на Асоциацията на сирийците в България Мохамед Ибрахим. Той поздрави народа ни за борбеността му. Така Български народен събор, Сдружение приятели на Русия, Православния свят и Мотоклуб Велика България отбелязаха 142 години от априлското въстание. Шествие с български знамена, с портретите на български възрожденци и въстанници, водени от православни хорубви и православния кръст, се отправи към паметника на опълченеца и с едноминутно мълчание бе почетен героизмът на българските опълченци. Шествието спря и пред паметника на цар-освободител в почет и признателност към руските войни, освободителите на България от турско робство. Събитието приключи пред паметника на апостола отново с минута почет за голямото му дело и саможертва.